Така ли изглежда кухненската ви дъска? Обикновените дъски развъждат милиони бактерии, невидими за окото и можещи да ви причинят тежки хранителни отравяния. Хигиената при обработка на храната е изключително важна. Препаратите за съдове не отстраняват микробите, а честата смяна на дъската с нова ще ви струва цяло състояние. Изхвърлете обикновената си кухненска дъска. Представяме ви за първи път в България комплект от 4 броя дъски с 99,9% антибактериално покритие. Изработени от полипропилен, нетоксичен материал за медицински цели и с покритие от цинк-омадин, одобрен от Американската агенция по храните и лекарствата. 4 броя дъски се използват за различните групи храни. Червена за месо, зелена за зеленчуци, синя за риба и оранжева за готова храна. Когато обработвате сурово месо на обикновена дъска, по повърхността й се разпространяват ешерихия коли, салмонела, стафилококи и други опасни за здравето бактерии. Американската агенция по храните и лекарствата препоръчва на домакинствата използването на различни видове дъски за обработка на различните продукти. Реномираните ресторанти спазват така наречените цветни кодове, като всеки цвят показва за кой вид храна е дадена дъска. Използвайки комплекта от 4 броя дъски, ще защитите вашето здраве и това на семейството ви. 4 броя дъски с 99,9% антибактериално покритие. За разлика от обикновените дъски, не абсорбират кръвта и соковите от месото, изработени са от нетоксичен материал. Почистват се лесно и имат и иновативна, нехлъзгаща си поставка соли за изцеждане. Дъските остават сухи. Забравете за старите пластмасови и тежките дървени дъски, надраскани, захабени и гъмжащи от бактерии. Поръчайте още сега на телефон 02 491 22 22 и вземете не една, а комплект от 4 броя антибактериални дъски плюс удобна поставка на изгодна цена.